Хелло! Днес продължаваме нашето пътуване из България и се отправяме към едно от най-знаковитите места в страната – Шипка. В началото пътят е много приятен. Караме през планината, около нас зеленина и красиви гледки. Но колкото повече се изкачваме, толкова повече пътят започва да става интересен. Повече завои, по-тесни участъци и все по-високо в планината. И започваме да се чудим, ще успеем ли да стигнем догоре и дали изобщо ще има къде да паркираме. И за наш късмет, когато пристигнахме, успяхме да намерим едно от последните свободни места. Това не е просто паметник, това е мястото, където се е решавала съдбата на България. Днес ви водя в Шипка. За да изкачим върха, трябва да изкачим горе-долу 900 стъпала. Последно се бях затруднила, когато ходихме на Демир Баба Теке и там имаше доста стъпала. Тогава си бях казала, че ще отслабна. И свалих, но само 8 кг. Да видим дали този път ще се затрудня с тези 900 стъпала. Между другото, долу беше топло. Имаше лек вятър, а този вятър е малко силен. И разбира се, аз като майка бях подготвена. Обаче всичко остана в колата. Докато започваме да се катерим нагоре постепенно, усещаме и разликата в височината. Паметникът се намира на 1326 метра надморска височина. След горещините долу, тук въздухът е съвсем различен, а горе ни посреща и доста силен вятър. Но гледката определено си заслужава усилието. И продължаваме с вървенето. Последни стълби. Изкачваме, нали, мамо? Да, има доста вятър. И забравих да им взема горнище. Мисията е успешна. Още едно местенце, което успяхме да посетим с нашите деца. Радвам се, че ни слушат и че не ни правят никакви проблеми. Паметникът на свободата е издигнат в памет на героите от Шипченската епопея и е един от най-важните символи на освобождението на България. През август 1877 година тук се водят едни от най-тежките сражения по време на Руско-турската война. Българските опълченци и руските войски защитават Шипченския проход срещу многократно превъзхождащи противник. Боевете са жестоки, а защитниците се борят буквално за всяко парче земя. Най-критичните моменти, когато боеприпасите почти свършват, защитниците използват всичко, което имат под ръка. Дори и камъни. Именно героизмът на защитниците на Шипка остава винаги в българската история. След като стигнахме горе, купихме билети за музея и влязохме вътре. Сега ще ви покажем какво има вътре в паметника.
струваше 6,50 или 6,70 или нещо такова. Сега отиваме към музея. Докато се изкачваме етаж след етаж, всъщност се връщаме назад във времето. В паметника има музейна експозиция, която разказва за шипченската епопея и за героите, защитавали врагове. На различните етажи могат да се видят оръжия, документи, снимки и предмети, свързани с битките на Шипка. А с всяко следващо стъпало се приближаваме до върха на паметника. Интересното е, че самият паметник е построен години след освобождението. Открит е през 1934 година, като идеята е да бъде вечен символ на признателност към загиналите. И докато се качваме все по-нагоре, си мисля колко различно е усещането да четеш историята в учебник и да стоиш точно на мястото, където всичко това се е случило. Между другото, за нас е много важно да можем да покажем на децата си, които са родени и растат в Германия, историята и красотата на нашата България. Искаме да познават местата, за които са чували само от разказите ни, да видят с очите си къде са се случвали важните моменти от българската история и да усетят тази връзка с България. Дъщеря ми е още малка и не разбира всичко, но синът ми вече доста се интересуваше и задаваше въпроси. А за нас като родители това е най-ценното. Не просто да ги заведем на едно красиво място, а да им разкажем защо то е толкова важно за България. Гледката наистина се заслужава. Стълбите бяха доста трудни и тесни, но тази гледка тук е просто уникална, човек. И вятърът също така е уникален. Не мога да повярвам, че бяхме там, горе. Радвам се, че изгледахте това видео до края и преживяхте този ден заедно с нас.
Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да ударите един палец нагоре, да ни оставите коментар и ако имате въпрос, задължително го задайте. Ще се радваме да ви отговорим. И с две ръце ви препоръчваме да посетите това място. Шипка не е просто красива гледка. Това е място, което носи история и емоция. А ние продължаваме към следващата ни дестинация. До скоро!